got broads in Atlanta. Just at the lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the lip. Сряда е очакваният матч на Лудогорец с ПСЖ. Това е вторият матч от груповата фаза в Шампионската лига. За вълненията си около този матч сега ще ни разкажат Козмин Моци и Марсело Насименто да Коща или Марселино, както всички му казват. Добре дошли! Благодаря. Благодаря. Мерси, добро утро на всички. Как сте? Как се чувствате? Всичко наред. Много добре. Само да чакам до сряда сега. До сряда. Да. Още малко време Още има. Малко, да. Да. Моци, ти вълнуваш ли си? Добре, чакаме. Всички чакаме матч от сряда. Ние какво да очакваме от този матч? Голям матч е много труден, много гязва, а ние 100% става готов за този матч. Готови сте? Много гязвам, да. Много ясно. Трябва да сме готови, няма какво да правим. Има ли гол? Или няколко гола да Ние очакваме. Влиза за това, нали? Няма значение за кой вкара, но важно е да има хубав резултат за нас. Труден противник ли са Пари Сен-Жермен? Те са голем, един от най-големи отбори на света. Добри футболисти, но ние излизаме да играем, ние сме спокойни, не мога да паднаме нещо в тази матч. Излизаме да играем накрай. Виждаме какво слуша. Кой е най-силният противник? Кой от футболистите ви притеснява най-много на ПСЖ? Извинявай, преди да говоря за това, искам да дам някой подарък за тебе. До сега ние не пишем, а накрая да пише. Да не забравим след това. Да, добре, да подпишем накрая. Добре. Аз мисля след това да влезе в употреба в нашото студио. Не може, нали, да има топка, пък да не поритаме малко. Аз да. На топ, но се надявам да ми дадете един безплатен урок, ще влезем в историята. Добре. Много благодаря. Да, много благодаря. Да я сложим тук. Добре. И после да я разпишете. Да. Благодаря ви. Да? Попри се за най-добре в таблице. Там има много добре в таблице. Да. И само в таблице за национал отбор. Има Кавани за Уругвай, има Ди Мария за Аржентина. По принцип ми хареса много Ди Мария и Тиаго Силва защита за национал в Бразилия. Тази два футболиста за мен е много добре. Има много вече там. Вехати за Италия. Ама Ди Мария и Тиаго Силва за мен е добре. Добре, Моци. Са много. Много са. Много са, както той каза, и Кавани, Ди Мария, Лукас, Верати, всички са добри футболисти. Са добри, ма, казвам и преди, ние ще излезаме, сме спокойни, трябва да играеме и трябва да имаме как самочувстване за игра. Ние сме тук в групите на Шампионска лига. Което вече тези мачове са бонус за нас. Да. Излизаме да играем спокойни. Искам да те върна преди две години, онзи паметен матч с тяла, когато грабна сърцата на всички българи и крещяха твоето име. Какво беше усещането, как се чувстваше точно в този момент? Кажи ни. Каква беше емоцията? Или след това можеше да го преживееш? Да го определиш? Въобще, мислил ли си? За момента аз не мислям за нещо. Аз искам, в принцип, аз играем 7 години на Динамо. Аз искам да правим всичко срещу с тяла. И преди, и сега, защото един отбор, който не обича много. И ако аз искам да играем всеки ден с тяла и да бием с тяла. Да. Защото така оставаме и така знам, че хора от Румуния, мои приятели, кои са всички са с Динамо, обичат това, да бием с тяла. Там на момента не мисля за нещо. Искам само да прави някои неща и да бием с тяла. Да. Това. После, за мен е първия ден, втория ден, аз нищо не мисли, не знам, ако правим... Емоцията, не, ясно, нищо. Че няма мисъл. Ти играеш, ти изпитваш удоволствие от играта. Не. Но емоцията каква е след това, като осъзнаеш какво се случва? Това казвам, щастлив за първи дни, да. Първия ден, втория ден, нищо.
После, кога виждам всичко в вестници, телевизия, питам и аз, какво правиш в емоции? Какво правиш в емоции? Да, това е. Василино, голът, който никога няма да забравиш, който ти е донесъл най-голямо удоволствие? Няма как да не говоря за тази гол срещу Реал Мадрид, нали? Тази наша първа шампионската лига. Да. Кога ние играем срещу Реал Мадрид, а това шампион на шампионската лига. Беше най-голям футболист, Кристиано Роналдо. Не знам колко минути, май на 6 минути, много рано се вкара гол с глава. Това няма как да коментира тази гол. Тази гол е за момент, за всички. Там в Лудогоре се коментира на всеки звика, има тази гол, Марселин вкара гол, има на арабски, има на Мехико, има Бразилия. На всички езици. Да. И няма как, тази гол е много важен за мене. В Лудогоре не е по-красива, но много важен 100% за кариера, за Лудогоре, за мене, за всички. Добре, искам малко да си говорим за по-лични неща. От колко време и двамата сте в България и как се чувствате тук? Тук 5:30 вече. Да. За мен ми хареса много България. Аз съм един човек много спокоен и по принцип къде ние живея сега в Разград. Тук си с твоето семейство, с твоята съпруга и с своето дете. Да. И къде ние живея сега в Разград, много спокойно. Като аз. Да. Затова аз обичам, няма проблема. И така ми хареса много България. За мен няма никак проблем. Доволен си от Разград? Да. Харесва ли ти? Да, много. Моята фамилия адаптира вече и за мен е всичко наред в Разград. Колко голямо е твоето дете? 1,5, други 3. А, имаш две деца, извинявай. Да, имам две. И градина вече, за 5 вече. Кой има 5 години вече, говори малко български. Говори български, чудесно. Да. Всичко много добре. Чудесно. Моция, при теб как стоят нещата? Добре, аз имам тук 4 години. Всичко, както е каза на Раза, всичко е спокойно. Много за мене. Много добър град за семейство, за всички. Имаме приятели, всички сме приятели в отбора. И за мен и за моето, за дете, за жена, всичко е добре там на Разград. Те тук ли са в Разград или са си в Румъния? Да, не, са в Разград. Чудесно. Как се чувстват? Добре. Сега детето е малък, има една година и 5 месеца. Добре. Горе-долу са на една възраст малките ви деца, да? Да. Добре, всичко е добре. Щастливи сте. Има ли нещо, което да не ви харесва в България? Ние обичаме този въпрос да кажем, кажете какво да ни е наред. Нещо, което да не ви допада тук. Не. За мен не е нещо, аз не мога да правя. За мен какво не ми хареса, има нещо. Да. За храна за мен не... Не ти харесва храната? Да. Не нещо, като аз не мога да яде. Не е много лошо. Да. Много различно за Бразилия по принцип. От бразилската кухня? Да. И какво правиш? Какво нещо? Не. А това е нещо... Не разбрах, да. Не, аз не обичам, не ми харесвам. Ама за яде, не е нещо лошо, аз не мога да яде рана в България. Ама сега... Ние пътувам за Бразилия, жена ми идва с всичко. Носите си храна от Бразилия. Да. Тук вече е. Това е абсолютен шок за мен. Обикновено всички, които чужденци, които идват в България, хвалят българската кухня. Явно ти нещо не ти допада. Не, ама, като си казвам, не е нещо лошо, аз не мога да яде, не мога да рана. Да, не мога да, по принцип, не мога да учив на вечера с един българин и не мога. Не. Айде да учива на мешкано ресторант. Не, аз мога да яде. Да. Ама, не, за мен не... Кое ти липсва? Кое ти липсва от храната в Бразилия? Нещо не... Какво е типично за бразилската храна? Какво ти харесва? Какво си носите от Бразилия за хранене? По принцип, на Бразилия има телешко. Един телешко, но... Телешкото е много вкусно. Да, и затова... Ама сега вече в България... Също има. Вече има. Моци, при теб, на теб какво не ти харесва тук?
Не, всичко харесва. И ако имам някои проблеми с храна, имам 30 минути до граница. Бързо можеш да отидеш до там. Да? Това. Не, всичко добре. Там в Разград казвам... С какво се различава България от Румъния? Виждаш ли разлики сега? Такива съществени... Мисля, че тук в България всички се е по-спокойни. Да. Това харесвам най-много. Никой не иска да прави повече от колко може. Да. В Румъния всички иска, ако има нещо, иска повече. Иска повече и те не са спокойни. Те не могат да прави нищо. Защото имаш нещо, искаш повече. Трябва да работи, да работи, да работи. Тук хора в България по-спокойни. Не се хваляме толкова много на работа. Не. Те работи. Кога трябва да работи, работи. Но имаш и семейство. Трябва да излезеш да има някои дни за почивка, да прави някои неща с семейство, с приятели. Да. Ти какво правиш със семейството си? Какво обичаш да правиш със семейството си? Всичко. Защото имам малък дете и ще излеземе на парк всеки ден. Да. Или ще излеземе на къде, на разходка. Да. Правим всичко по всеки ден. Знаете ли кои са най-големите ви фенове? Най-големите ви почитатели? Да, има някой... Винаги един фан ти по принцип... Ти пише и по Инстаграм, по... Да, пишат да ви свързват да, с вас. Да, по всеки ден винаги има. Да, има една момиче там в Разград, май 15 или 13 години. Всеки ден ми пише, всеки ден ми пише. Добре, сега ние ще ви покажем обаче едни ваши фенове. Гледайте. За нас Лудогорец е, да кажем, почти като се съберем, само за това говорим. Лудогорец ни е, в групи си говорим, всичко ни е Лудогорец за нас. Просто не може да дишаме без него. Тоест, превърнало се в начин на живот вече за вас? За мен лично да. И за мен да. Няма да забравя мачовете с тяло, Реал. С Реал, с... Цървена звезда, с Партизан, много са. За Моци мога да кажа, че един солдаен, който за толкова години доказа, че е един човека, който нали, прави всичко и без него отбора е просто дупка. Той като липсва има дупка, която нали, се усеща, как така и за Марсилиньо. Значи той когато реши да играе. Ако нещо нали, няма е контузен, просто се усеща пак неговото отсъствие. Просто липсват на терена, като ги няма. Преди мача с Левски, когато бяхме тук на базата да си вземам билети, го попитах Марс, викам до вечера какво ще правим, ще бием ли? И той, о, трябва, аз към как трябва, към задължително, той, еми за вас ще се постараем. И наистина постараха се момчетата, доколкото можаха. Просто емоция с него съм нямала толкова много нали, допир да го срещам по улиците, но той е също, където го видим, като му кажем здравей емоции, той се усмихва, казва здравей, кой да го спре да му каже, нали, да се снимаме. Никога не са отказали. Просто са душата на отбора. А сега мачете в Шампионска лига, каква емоция предизвика до вас? Ами тази емоция не може да се опише. Просто трябва да се живее. Да продължават в същия дух, да ни радват и винаги на върха. Ами аз им пожелавам да са все така се отдайни към отбора, да ни радват с твоята страхотна игра, да показват винаги на Марс най-доброто и да продължават така още дълги години да ни радват. Поздрави, Моци, Марси, успех! Green Ladies, едни от най-големите ви фенове, но вие със сигурност знаете това, защото те присъстват на всеки ваш футболен матч. Да, ние знаем, винаги си виждам в базата, там да гледа тренировка или на матч. И като тя каза, винаги си говори. Винаги, да. Да. Добре, момчета, хайде един урок да ми дадете безплатен. Не знам как ще се справим с топката, ма я да видим. Внимателно. Добре, не знам. Какво искаш?
Не знам какво. Ето паси. Само да не оцеля вазата за емоции, защото знам, че е много скъпа. Добре ли сме? Добре, да. Плюс това, покажете ми 21. Аз и на ток ще се справям. Не ми кажете нищо, кажете ми един комплимент. Ама, с това е по-добре, неправилно много... Какво? Не е правилно? Не, по принцип, нимато да не... Добре съм. Да не контузия. Перфектно е, с това. Да, ама така добре, да изпирам. Покажете ми 21. Ми казват. Какво е 21? Какво е 21? Дето, някакво разиграване да не биде. Или на... Какво? Не знам, в Румъне ще играем преди само за... Кога ставаме малки, не знам, ако е в България същото. Това ли е? Като за... играем за една врата, да, така, да, някои неща, да, за точки. Ама така няма как. Не, ми няма трудно, как. Няма. Така няма. Да. Не, аз ще я задържа, но не мога да я вдигна. Еха! Казвам, и за мен е трудно с топка, бе. Какво? И за мен е трудно с топка, бе. Давам на Марсо по-добре и ние ще пазим. Камерата, оператора, добре, само да разпишете топката. Желая ви много, много, много успех. Сигурна съм, че ще ни зарадвате със сигурност. Мачът е в сряда. Лудогорец, ПСЖ, 20:45 е самият матч. Студиото по BTV Action започва в 20 часа. Успех! Разписвайте и ми кажете какво ще кажете на всички фенове, които ще ви гледат в сряда. Ще чакам да идва на матч. Да става там на стадиона, защото без фенове трудно е да правим нещо. Студиото е от 8 по BTV Action, а матчът е от 21:45. Благодаря ви. Успех. Мерси. Сигурна съм, че ще ни направите много щастливи. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Останете с нас.